И аз сега покажи ножички. Ушички на зайче. Колелца. Стол. Маса. И аз сега дигни ръцете и покажи как вали дъжда. Листова. Добре, вдигни ръцете сега и покажи как вали дъжда. Отгоре. Тук гледай. Я да видим. Силно стискай да пукат топчетата. И тези пръстчета, всичките пръстчета да участват. И показалец. С коя ръка? С лявата или с дясната ще стискаш? Не ти ли е по-удобно тази? Дръж с другата ръка. Дръж с лявата ръка шишето. Я да видим. Не тези пръсти. Палец и показалец. Айде, пускай сега. Нали ти казах един път и пускаш? То се е напълнило. Така, почвай сега. Нищо, ще избършаме. С палеца и с показалеца, Бобо. С палеца и с показалеца. Натискай. Нямаш, трябва да си напълниш капкомера. Дръж с едната ръка шишето задължително. Кои са пръстите, Бобо, които натискат? Така, пускай. Бобо, пусни, натисни и пусни. Има ли? Айде, давай сега. Защо цялото го изпусна тук? Само по една капка. Добре. Връщай. Връщай, нямаш. Пръстите внимавай. Давай. Напълнило ли се? Май не, трябва да гледаш ти. Внимавай за пръстите. Натискаш един път и пускаш. Айде. Даш по една капка. Точно така, браво. Дай тук. Много добре се справяш. Чудесен си. Браво, имаш още. Давай, докато не ти се свърши, капеш. По една капка, Бобо. По една капка. Точно така, страхотен си. Много капки. Браво. Браво.